практиката за безразборно финансиране на религиозните общности в България и чрез това финансиране прокарване на нетрадиционни религиозни практики и прокарване на политическо влияние трябва да бъдат ограничени и впоследствие окончателно преустановени. Тази практика чужди граждани, които получават възнаграждението си от чужбина да провеждат религиозна дейност в България, това е практика, която трябва да се преустанови. И второ нещо. Със закона за вероизповеданията категорично трябва да се забрани в ръководството на нашите религиозни общности да присъстват и да участват в ръководните органи, да участват чужди граждани. И тук ще подчертая, че не става въпрос само за мюсюлманското вероизповедание. Става въпрос и за други вероизповедания, в които чужди граждани на практика ръководят вероизповеданията, т.е. религиозни деноминации в България. Чужд гражданин, който не подлежи на нашето законодателство, който винаги може да си тръгне, няма как и няма никаква логика да ръководи една или друга религиозна общност на територията на Република България. Това трябва да се преустанови. Така че ето ги нещата, които се очертаха. Чужди граждани да не могат да присъстват в ръководството на религиозните общности в България. Чуждо финансиране да бъде спряно или контролирано от държавата. Да се установи възможността религиозното образование да се получава в България и да се ограничи чуждо нетрадиционно религиозно влияние в България и да се направят промени в наказателния кодекс, чрез които правораздавателните органи да имат много по-лесни механизми за бързо справяне с тези проблеми. До 2010 година няма нито едно дело за радикален ислям на територията на Република България. От 2010 до 2017 са 50. Тенденцията мисля, че е видна. Това, което се констатира, че сега действащите закони и за вероисповеданията, и за образованието са крайно либерални и позволяват почти безконтролно на територията на Република България да се упражняват подобни практики. Всъщност проблемите, които съществуват, са първо с почти неограниченото присъствие на чужди проповедници на територията на България. С идването им на територията на България, проповедите, които имат право да извършват на територията на България, финансирането, което получават от чужбина. Втория проблем е с образованието, както споменах. Има три области, в които се очертаха мерки, които трябва да бъдат взети. Първо, по отношение на закона за вероисповеданията, да се ограничат възможностите за чужди граждани, които да пребивават трайно на територията на Република България, чужди граждани, които се финансират от чужди страни или от чужди структури, да пребивават на територията на България и да развиват религиозна дейност. Второ, по отношение на финансирането. В закона за вероисповеданията трябва да се регламентират много ясно не само правата, които вече са дадени според този закон на различните религиозни общности, но в закона за вероисповеданието трябва много ясно да се регламентират и ангажиментите, да се предвидят и санкциите, и мерките за недопускане на подобно влияние. Втория закон е закон за образованието. Не може да продължава практиката, не трябва да продължава практиката. Хора, завършили теология или религия в страни, в които се преподава или се практикува радикални форми на една или друга религия, да преподават или да проповядват на територията на Република България. Освен в закона за образованието и закона за вероисповеданията, са наложителни и спешни мерки в наказателния кодекс, чрез които да се дефинират тези радикални течения, радикални практики, за да могат правораздавателните органи да ги санкционират много по-лесно, а не както е сега, според сега действащия наказателен кодекс, да се търсят антидемократични мотиви или пък други членове, чрез които подобни явления и прояви да се преследват.
Това, което ние се консолидирахме, срещата продължи около 2 часа, е, че ще бъдат изработени, тъй като и в парламента има поне 2 законопроекта, които се готвят в тази посока. В качество ми на вице-премьер отговарящ сигурността, мой екип също разработва подобни промени. Нещата, които днеска се коментираха в различните сфери по отношение на финансирането, ще бъдат консултирани преди да бъдат внесени с Министерство на финансите. Второ, по отношение на образованието, след като бъдат изработени, ще бъдат консултирани с Министерство на образованието. Наказателният кодекс, промените също с Министерство на правосъдието и ще бъдат внесени.